Високо скалите край Мадара се извисява мадарският конник, символ на силата и държавността на първата българска държава. Изсечен през 8 век, той показва владетел в победен миг. Днес този релеф е едно от най-ценните съкровища на България. Това е място, което си заслужава да се види. Велики Преслав е втората столица на първата българска държава. През 9 и 10 век градът се превръща в център на власт, култура и знание. По времето на цар Симеон Велики тук започва златният век на България. Преслав впечатлява с дворци, крепостни стени и прочутата златна църква. Именно тук кирилицата се утвърждава като официална писменост. Българската книжовна школа достига своя връх. Днес руините на Велики Преслав ни напомнят за време, в което България е била сред най-силните държави в Европа. Велики Преслав остава символ на културната мощ на средновековна България. Градът, в който словото, вярата и държавността се издигат на ново ниво. Но преди Преслав има още една столица. Още по-древна. Още по-монументална. Това е Плиска, първата столица на България. Плиска е първата столица на българската държава. Основана през 7 век, тя поставя началото на българската държавност. Тук хан Аспарух утвърждава България като силна и независима държава. Плиска е различна от всички градове на своето време. Огромна. Монументална. Защитена с масивни крепостни стени и ровове. В центъра й се издига владетелския дворец, символ на власт и ред. Градът показва силата на ранната българска държава. Сила, която впечатлява цяла Европа. През 9 век Плиска става свидетел на съдбоносна промяна. По времето на княз Борис I България приема християнството. Това променя не само държавата, но и нейното място в света. Тук е изградена Великата базилика, една от най-големите християнски църкви в Европа за своето време. Символ на новата вяра и новия път на България. По-късно столицата се премества във Велики Преслав. Но Плиска остава началото. Мястото, от което тръгва българската история. И основата, върху която се изгражда една велика държава. Музеят към Плиска съхранява едни от най-ценните свидетелства за началото на българската държава. Тук могат да се видят каменни надписи, оръжия, керамика и предмети от всекидневието на прабългарите. Експозицията разкрива живота в първата българска столица и силата на ранната държавност. Всеки експонат носи история. За власт. За вяра. И за началото на България.